ти си крив и ще те направя разчив. Очаквай срив на системата, знаеш ми дилемата, ще те бия в гарената, ела на арената, да ти случа системата. Засилвам го и го чакам с граплинг. О май га! Камера. Добре. Опа. О, вземи ме, нещастник! Сега вече аз ще го бия, това е доста сигурно, щом съм вече на ринга. Просто в локер рума такива не мога се бия аз. И той използва моите хватки, бати нещастник. Гледай. Оооо, самоанско тръшване. Yes. Абе, топа, не си толкова готин за колко се мислиш, бе. Абе, да, да, да. Е, гледай, гледай да ми скара извън ринга. Аре, ла, саща ти е бах майката, аз ти кам. Просто... Няма си на идея за това, просто нещастник. Е, ще го фана още преди да влезна на ринга, ще го потроша от всекъде. Е, това беше добро. Гледай го, изкараме извън ринга само и само. Да не му направя спешъл, бе. И сега фу, аре кеф, сега аре, нещастник. Ха, ти тъпака, бе. Айде, умри. Гледай, само изкараме кача на ринга, то тъп ли, бе. Ела тук. Гел? Да, да, пак не можа да го фана. Аре, умри. Аре. Опа. Не опит за туша мишаля. Едно! Две! Ето, аз се повдигна, ево. Ти вече си герой, защото се повдигнал. А, не мога да си видиш шиманта хватка, какво прави, бе! Абсолютно никой не мога да видя тази тъпа хватка, е, умри. Гледай го, само ме контрира. Контрира? Абе, той знае кое ще удара, бе. Бате неща... О, ма, га! Не! Абе, мрия, нещастник. Само ние същи фатки ползвам, обаче другите, както виждате, не работят много добре. Абе, мри. Не, ще го спусна. Ще да мога да си тестам. Иска да си тестам тъпата хватка, бе. Толкова ли не може? Толкова ли беше трудно просто да направиш шиваната хватка, най-накрая. Музика под вратичката. Клатене на главичката. Леле, гъджа. Пътник. О май гад! Гледай го, контрираме. Той ще вземе ми, да ми спре спешъл от такова, да не мога да... Гледай го! Гледай го, е! Вече не съм такъв червен! Ааа, бати нещастникът, е! Добре, има съпротива. Има съпротива, момчето, обаче си гъджа, момче, дори да имаш съпротива, дори да каквото и да имаш, ти си жалък и всека. Това е? Е, много ясно, че го контрира. Е, затова ползваме това. Я, какво е това? О, добре, бе! О, ваш добро! Yes! Повторението няма какво гледаме, то си е жалко. А, още един матч да игра. Зависи какъв е матч ще видим сега. О, шит. О, майк ти, бе! Да, по-дебел противник не моля ми изберете, бе. Още не е започнал бой, той вече ме контрира. И вече аз съм замаян. Е, това честно ли, кажете ми? Просто кажете ми дали е честно. What the fuck, дигнах го! А как ще го дигна, бе? Ти лут ли си, бе? Я, какво има тук? Оха, билярдна маса, ево! Where did I come? And there you go. And only the finger and the knife that you know. You want to have? Knock up your hands. This is the last night on earth. Oh, no. Добре, що ми скажи слеза? Аре, слизам.
А, обаче ти идваш нещастник! Ха-ха! Дали ще имам шанс да го бия това, бе? Сигурно ще имам. Малък, но имам шанс. Присо, който го атакува в гръб, повече пада, ама нищо. Е, тия са много добри, между другото. Много добри хватки. О, май гад! Да, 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 разбира се, сега ако аз го засира, обаче... Его е. Много ясно. Само ще се замая леко. А, на ти гърбен нещо си. Ад към ри, бе. Как дигам това 300 кила, брато? О, ножички. Точно така. Скок. Не моля му скоч. Не мога. Това ако беше другия кетч, можеше да скочи. Само така хватка му правя. Какъв съм жалък. Да, дори не виждате, дори аз не виждам за какво става просари ви. Я искам да пребе толкова жалък. Е, не можеш. Трябва да минеш от тук. О, пребахте! Тапак! Леле, много са тъпи тия, е. Буф, един удар. Аре, едно кръченце. Не, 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 но, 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 но. А, дали ще мога взема чук с нещо, бе? Исках да го дигна това. О, мага. О, мага! Долу тежък, бе. Охо, вземи! Добре, с какво взема тъпто оръжие? С това. Охо, вземи! Трите хикса! Мри, бе! Букук! О, мага! Добре. Обаче не можеш, защото аз съм по-вилейш. Е, гей! Обаче сега ако засида аз него. О, мага! Не, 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 не! Успях. Искам да взема пропа. Е, са ти е бахмай. О, залагали са, бе, висцера. За обаче ще няма се залъгваш. Мани, какво му направи? Аре, мри, бе. Мри, бе. Мри, бе. Мри, бе. Мри, бе. Да ви са, бе. Протече ти кръв. Мри, бе. Мри, бе. Аре, мри, бе. Ча го пусна. Ти е бах майка. Дигни го! Дигни го! О, така! О, за ти е бах майката вече. Е, сега ще видиш за какво става прозе. Нещастник, аре, мри. Аре, бе. Опи за туш. Право го се си пах, бе. Ева, смешника, ева. Песничката на Крис Джерико съм сложил. Да бия ли има още? Аре, ще снимам още малко. Още един матч. Па мога го разделя на епизоди, ще видим. Което е много дълго. А, много си готина. А, това е хардкор холи, бе. Не е краж, дето го бих от началото. Тъпата камера, разбира се. Чай се, чай се. А, така. Трябва само малко го преба то нещастник. Аз знам, той е тъп. И то много тъп е то. Всички са тъпи тука. Те са програмирани еднакво. О, чук ли бе? А, така. Гей, толкова е тъп. И сега, какво става като взема аз чука, а? Жин, какво става като взема аз чука, а? Абе. Абе, смешка. Какво става си? О, мага! Добре, ама какво става като аз го взема? Сега още не съм го взела, ама е сега като го взема. Кажи ми какво става. Ай, кажи какво става. Ай, кажи какво става, бе. Направо ще натроша от бой. О, о, как го контролирава, бъдни щас. Гей го. Нагъл.
Нагъл при това е. Гледай го, е! Не мога да удара щука, аз не съм 3 хикс, 3 хикс трябва да дой. Ай, мрия, нещастник. Това не ще никаква лойка го прама. О, не, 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 не. А, така, бе. Това смешно ми ти е, бе. Ой, ой, Боби Лешли, бе! Ой! А, така, бе. Гъджа си, бе. О, май гад! Латаш! Аз ще го изпрашвам едва майка тази казва. Е, сега им фоща е. Буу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 u Гей го, само се контрира тук удърчета ти. Ба ти нещастни къде е. А така бе, още си готина е! Че е скъпеш? А, това? А така. Шон Майклс, дами и господа! Точно Шон Майклс го направих обаче. Първо музика под бродичката и после някаква простина прих. Ай, сега ти е бах майк, аз ти казвам. Аз ти казвам просто. Просто съжаляваш. Съществуваш, смешка. А, така бе. А, така бе, кръченце бе. Али справи си са. ММА! О май га! ММА! Пуф, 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 пуф. Просто гъджа. А, туш няма ли тука? Къв тоя маджа, what the fuck, кои са правилата бе? Аз не виждам правилата, what the shit. Тук до TKO ли е, what the fuck. Сигурно до TKO, сега ще видим. Ще го пречукам. Веро няма туш тук. Добре. О, само трябва да го фана, е така. Ега! Да го фана и да го натроша! Може ли си жив, бе, нещастник? А, така, бе. Аре, TKO, бе! Технически нокаут, бе! Технически нокаут. Да, точно това означава TKO. Това до предаване ли е? What the shit? Това кое до предаване си жалага е, господин Хардкор е! Да, много ясно. Его е. Батиста. О, вземи нещастник, пребахте. А, сега какво правиш? О, ба, големото нещо, бе! О, бе, фак, как се... What the shit, бе! О, мага, не, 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 не! Бегай! Бегай! О, успях, yes! А, ще се меса, ако му направя една хватка върху това, дали ще го заболи? А, ще разберем. Едва ли. Фул Нелсън. Аре ще го пусна, па няма смисъл дори го държа, де. О, бомба върто! Yes. И пак няма смисъл да го туширам. Едем, какво имаме? Да видим. О, земи!
него сега, Шон Майклс! Шон Майклс! Сърце разбивача! О, да! О, не, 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 не можеш. Това до предаване ли е? What the shit? Това ще бъде доста дълъг матч, между другото. Аре, предай се! Щастник! Аре! Аз дори нямам фотки за предаване, май. О, но я кеф имам. Кефа се като пич. А, така. И това вече е гъджа. Технически нокаут! Пуф! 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 Я ще го нокаутирам. Ебе, вече трябва да е нокаут. What the shit, брато? Нокаут? Пуф! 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 Още ли не е нокаут, бе? What the shit? Аре, предай се, нещастник. Гледам тук, абе, що не прочетах правилата, какви се трябва да... Сега сега паузирам клипа да видя в клипа какво, какви са правилата, май. Добре. Фу, не аз съм ти правим. Стомпинг му направих. Абе, то колко време ще го бия, бе, бах ти изрода. Но въобще няма да се взе само хватки за тушием. Е, багна ми се едно бутонче, дева. Добре. Ма нема, аз не с какво го нокаутирам, ако е нокаут. Преди малко ще го нокаутирам, обаче нещо се багна. А колко спешъл трябва му удара, един господ знае. Добре. За сега горе-долу добре. Гледай го! О! Гъджа! О, яко метане. Нещо много работи, дема. О, вземи моето момче. Но! Но това беше добро, дори не знаех как го направих. Гега, още не е нокаут тоа. Значи не е до нокаут сигурно. Но преди малко беше... Бехме приори спешъл и беше нок. Е, бах ти изрода. Бах ти. Е, ще му приложа още една така хватка. То няма. Няма какво друго му прилагам просто. То няма смисъл. Няма от голям смисъл да му прилагам други хватки. Е, веса. Не, аз нямам други хватки за предаване, май. Ще го му ги прилагам иначе. Че се, това няма ли, това не е ли тук и за предаване? Да, за предаване, yes! Еш пром. Добре. What the fuck, брато? Къв е смисъл от този матч? Не е до предаване. Окей, ще паузирам, за да видя къде е светството от тази матч. Този матч няма смисъл въобще. Ще си изгледам клипа.